къщи, красота, безкрайна вода, сняг. Колко загрузя цялата тази картина. Басейн. Ай, моето момче, възползвай се. Може да направиш един челен скок. Къщички. Къде е райско място? Оазис насред рая. Ето е и машината. Вече на безопасно място. След 7-8 закачания, докато достигне до тази точка. Други джипки. Проблема е, че няма от такива, които да се престрашат да влезнат точно там.